Знакови фигури от партията на Симеон Сакскобургготски, НДСВ, отново влизат на политическата сцена. Партията, която от години почти отсъства от политическия живот, се явява банка за кадри в новопредложения кабинет на Слави Трифонов и партията му Има такъв народ. И макар да имат политически опит, предложените Николай Василев, Николай Радулов и Любомир Дацов не дават алтернатива, смята журналиста Петю Блъсков. Този списък карва нещата в познатото клише кабинет от експерти. Това е пълна глупост. Аз ще използвам един красив народен израз за Николай Василев, с който, слава Богу, се познавам от едно време, но за поста, за който е предложен, той е слаба ракия. На друго мнение се оказва бившият министър в кабинета на НДСВ Мирослав Севлиевски. И тримата стават и за министър-председатели, и за министри. Имат и политически административен опит. И стават да носят отговор. Излиза, че на изборите Слави Трифонов събра подкрепата на около 24% от българските избиратели. Вероятно ще има около 60 и няколко депутата и очевидно избърза да публикува състав на кабинета, който, вероятно на който ще разчита да събере цялата останала подкрепа. Като лица от миналото, предложените имена носят ли нещо ново? Царското управление получи доста упреци, но в същото време Царското управление направи двете най-важни неща за българския народ, членството в Европа и членството в НАТО. То все пак идва цар, нали? Докато сега идва шута на царя. Това е разликата. Така че шута не може да надмина царя. Славчо, аз ви казах, той е пазител на харема на падишаха. А падишаха е? Ще видиме. Той ще се покаже. Има ли основание да се смята, че предложения кабинет от Трифонов ще е дълголетен? Това зависи само от него. Нали, зависи от цялата му парламентарна група, от него като ръководител на политическа партия и от диалога, който ще води. Президентските избори ще сложат точка на перспективата, на това какво и как ще се развиват нещата. За новините ОНР, Петър Антонов.